Аз съм Никола Груев, котарашки, underground музикант. От години, вече 15 години съм перформер, артист. Свира с две групи, които са мои проекти. От 4-5 години насам, някъде от локдауна, мисля, че започна, се занимавам и с композиране на филмова музика, музика за театри и всякакви такива неща. В този проект ще правя музиката, разбира се. Аз като представител на тази част от творческия екип, която е свързана с музиката, което е може би най-абстрактното изкуство като така възприятие. За мен беше наистина интересно да видя как ще протече процеса и как биха се свързали тези две галактики, да ги наречем, как биха се сблъскали. Темата на нашия екип ще бъде астробиология. Така че просто е едно предизвикателство за мен. Това ще бъде интересно и за самия мене, като участник в самия процес, понеже да, науката е нещо, което разбира се ме вълнува, но съм доста далеч от тази сфера и така със сигурност ще се обогата с някакви нови знания и интереси, така че ползи много. Следете процеси по създаването на това представление и така, като стане готово, посетете събитието, понеже аз съм сигурен, че ще се получи нещо много интересно.